И така, какво става, пичове? Това е Мешо Фитнес. Преди това видео да започне, не забравяйте да оставите един лайк и да се абонирате за повече No Bullshit фитнес контент. Ден 3. Мисля ден 13. Нека да отидем да видим на какво съм способен. Преди около 30 дена се захванах с предизвикателството да спра да пия Monster докато тренирам. Сега ще ви кажа какви според мен са позитивите и какви са негативите от това нещо, за да можете сами да си направите разсъжденията дали това е за вас или не. Така, нека да започнем с позитивите. Първото нещо беше, че словната ми дейност се увеличи много повече. Чувствах се следно, съм много по-концентриран, много по-в момента се чувствах следно. Второто позитивно нещо беше издържливостта ми. Нали, ако преди се задъхвах като правя 3 силови или нещо такова, или като цяло упражненията ми бяха трудни за правене, защото издържливостта ми, то сега можех да правя много повече, без да се изтощавам. Третото позитивно нещо, за което мога да се сетя, е по-бързо се възстановявам вече. Нали, един вид, ако съм тренирал на максимум един ден и не съм пил Monster, на другия ден мога пак да тренирам по същия начин, без да съм схванат или без да съм изморен, изтощен и каквото и да е там. Четвъртото нещо, което мога да се сетя, е, че сънят ми се промени за по-добър. Реално не съм забелязал някакви такива негативи. Първоначално си мислех да тренирам, нали, с Monster сега, да ви покажа, нали, на какво точно съм способен, как точно съм се променил в тези 30 дена, но после си казах, че няма нужда. Така че сега това, което ще видите, монтажа, който ще видите, е съставен изцяло от моите умения без Monster. Така, наслаждавайте се. И така, зрители, сега ще видим силовите, дали съм станал по-добър. Ден едно можех 3 подред. Сега да видим колко мога. Осем. Така, ден едно, макс набиянията ми, ето такива бяха около 24-25, нещо такова. Сега да видим дали ще мога да бия рекорда си. Не. Така, ден едно, антигравити лег рейзовете бяха 15. Нека да видим сега колко ще бъде. $25. Ден едно, кофичките бяха 15. Нека да видим сега колко ще бъдат. Ден едно, поемните бяха максимум 6. Нека да видим сега дали могат 7. 20.
7! Това, което виждате, е разликата между ден 1 и ден 31 от към физика. Със сигурност съм доста доволен от този експеримент. Ако ви е харесало това видео, не забравяйте да оставите един лайк и да се абонирате за повече No Bullshit Fitness контент.